Така му обясни. Моето училище даже имаше протест едно време на всичките учители, а в нашето училище... Така, по навик, сега от Тристаната качих първо ето, така че внимай, нямам чул. Здравейте! Здравейте, добре дошли! Андрей вече е в играта, хора. А, искам за всички от вас, които са ученици, те не са много. Повечето сте зрели хора. Така, че ни гледат деца, бе. Да, бе, наистина ни гледат. Това беше сарказъм. Исках да кажа, че честито за удължаването на зимната ваканция. Аз, докато бях ученик, цял живот се надявах да имам поне веднъж дървена или грибна, ма не. Може да има един-два случая, ма като цяло много рядко. Никога да. Ти колко? Ти 12 години си учил два случая, си един случай. Не, всъщност не е имало дървена ваканция никога. Ами аз спомням, че бях много-много малко, при нещо от на 3-ти или 4-ти клас, имаше веднъж. И после имаше удължаване в гимназия. Ура! Къде си? А, ете. Ура! А, друга сфера. А, какъв е този скин? SKT1. Значи, единия план това, той рейте другото гърлец. Аз съм в Бермудския триъгълник. Тя ме би поред. Реално всичко това трябва да го смайтим, за да ти даде... Yes. Смайтвай, бе. Той го използва вече. Бързо, бе, трябва да кача втори левел, колко се може по-бързо. Ако обичаш фарми. Няма страшно. Всички ще имаме двойки. Ето, обаче много гейски бот. Да, много педалски бот. Три момиченца и един гей. Не, че има нещо лошо в това. Добре, вече имам и кю. Това трябваше върху него. А, виждате ли къде е там? Те си се консервеня. Бум! Искаш тя да ги ударам? Е, не, не, смисъл, не се остави тебе да те удрят заради това. Просто много съм се съсредоточила в карма. Кажи само да се мятам или да не се мятам. Дай. Дай, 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 дай. What? Стъмнах тя. Е, бяг, бяг, бяг! Е, какво стана? Вместо да направим дамо, които и те не пехме. Да, вместо те ни взехи уби, пасите по тията. Еми. Хейм, сме сме двамата и си пи. Нека, нека, нека дойде. СС, не, тук са. Много ме страх. Така, идваш ли? Тоест, аз идвам. Те са много се поверят. Аз използвах флашове работа. И аз използвах и флашовете и хиловете. Бяги, бяги. Бяги, бяги, че става лошо.
Имаш ли нещо за лекуване? Имам и пошен. Да, да, да му семята на този сетно. Не. М? Не, не, не. Нямаш ли пошенка? Идва малкото поле. Надя, ако му трябваше специална покана да им кажеш, че ще идваш първо. А той ще не говори? Не знам нещо. Така, ще се мятам. Това разбира се може да е клопка. You don't see. Виж ти. Ех, зор да ги бутнеш. Що пак качих ето приемно. Хвърли по едно около нагоре. Езрел е без мана. Много гейски от него стане. Ау, това си да. Как си измъкнете? Внимателно, че нямаме... И дай малко назад, че нямаме ларт, аз ще отида да сложа. Ти да сложа, ти имаме... Леле, колко сте прости! Ах, майко! Ах, майко! Тъй... Елизата е на мит. Соната... Бяга там! Нагоре тръгни! Можете нагоре тръгни! Не те чум. Не, мисля, че... Бей по кулата и дързам. Защо и се набираш? Той извън обхвата. Ти си по-дърко болно от това. Много акъл даваш. Ма за какво си лижа в обхвата? Значи... Земя ти свърши, като даваш толкова много. Важното е, че вече колег карма формацията е... То няма, дай. Ах, да ти се не види. Не го прехвана. Нямаме ман, нямаме лад. Нямаме лад един слуш. Не го прехвана с... Ето. Давай, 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 служи, не, аз само идвам с тебе, ако някак. Подалеч. Ще се целя в него. Не, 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 бягай, бягай. Абе, леле, каква си късметлика ти? Дай, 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 дабл кил, дабл кил, дабл кил. Не! Нищо, нищо, не, бяг, бяг. Че... Бяг, че ще даде някой. Е, ти няма. Добре. Айзрел, кога направил три убийства? Аз имам 2000 голди. Да. Аз между другото имах ултимат, обаче няма. А, метис също е в играта, бе. Какво става? Как е метис горе? Ми доста е смотано тук горе, ама правим код може. Добре, ти хлоси на тъпо, но говориш пак. Какво да кажа? Как си? Да. Ти имаш един джангор.
Не беше нашия, пак подсказка. Да. Абе, а ти ли ми писал съм или не само да ме казва? Добре, ти да го гони. Щях да флашне да го стъна. Как не мога. И виж кой идва. Виж кой идва. Да, и вече чехме да го убием. Да, бе, да. Да и се метна. Опа, внимателно. Мисля, мидлейн, по-вре бе кнец. А то, о, то плена. Телепортира някакъв. Моя вода да... Яви. Мол някой да дойде. Кое? Идвам към вас. Само не умирай, стойте на кулата. Ух, на един ултимат на тоя съм бриен. Бягам аз, между другото мога се махат от там. Абе, тази на колко остава всеки път? На късметейската. Майко, не, не е истина. Искам да ти кажа, не е още да е защото. Не си да е изпълната 4. А някой насича? Без ми насича в Русонизо. Аре де, може поне да не... Може поне да е в разговора. А, без... Гледаме барикадири се скъпани, аз са и сайд беше. Добре, че. Добре, че ще ми споменаме. Днес като аз теше да е забавно. Това е забавно. Ошиц. Ошиц бях да видиш нещо. Су! Няма ги. Да, няма ги. Леле, не мога, леле, ще го бърна масата, заклевам се. Как е мина? Човек, тази няма право да е такъв късметлия. Всеки път, четири пъти ме гарнаха, нито път ме убиха, нито един ганг. Следващия момент тя отива на ботлейн, взима килове и следващото вече е гърни. Не изкачате, моля ви, не изкачате. Арбе, хора, малко, първо ще се отнеси, трябваше да ги отна. Мнига е да не четеме мисли. Ато бяха плъх, ако бяха спреме. Не издържи. Стъпите и те се. Танкмата да настъпят светията. Директно. Аре! Бус. О, бро! Няма. Кво? Да.
Дариус може да дойде отгоре. Не, не може. Като направо съм дете не. О, не, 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 не. Иди, аз съм ахам. Мен, не те ми. Аз стоям горе да се оправя от това. Аз фармам долу. Аз съм взимам дали тук е добре да да минем точно така. But anyway... То дракон някой ще го взема. Хора, тук са някой... Идвам. Отгоре да чака. Междувременно Дарио стъгна към топ. Междувременно Ездра тръгна към дракон. Междувременно Surrender 20. Не, не, виж. Ездрил идва към тея, бе, понимай. Но соната е тук. Тя на пазар няма, никой не е на митка, извънш... А, ето го това. Хубаво да ми падна горе, ама тя е на малко така или иначе. Ех, бе, нагля. Той зрява на бот, аз на мит ли да дойдам? Но той идва на мит, май. Така като гледам на мит стават дупките. Не може бъде. Аз трябва да се бекчат няма на S7. Йомо! Добре, пази го! Добре, се на мит. Ездрил дойде. Идвам. Само стойте гледа да не ви дръпна Дариус. Тя хубаво, че рейнджа му не е толкова голям. Да, преси се ако беше Блицкранг. О, боже. Да. Аз... Да, само си опре на Оле. Ще се мятам и ще пускам ултимат. Аре, аре. Добре. Давай. Ей, здраво, здраво. Ставя, бе, тук. Кой е? Убийте педераса. Лили, моля те. Какво? Сирен е здрав. Ами, да, него го фокусирахме. Аз си фокусирам кулата си. Няма, няма, не. Дръпнете ли? Помислих всъщност, че... Йоти ли па? Паси. Виж, че на мид пак става спокойно. Да. Не, те бутаха на всяка, само на мид не са. Да, на две са кулите, всъщност. Не е важно, кулите е важно, убийци. Не, имам кулите, че смисъл, няма как да бутнат на друга реч. Тук трябва да бутнат, това им остана. Аз идвам след това един час. Паяка, паяка, внимателно. Андро, къде че съм? Андрей, що се буташ, като нямаш никой да ти прави демиджа? Мислиш, че тия двамата идват. Ай, какво ще направите двамата срещу пет? Паяка, отстрани как дебни. Добре, аз си имам горе с Дариус. Вие се оправите. Да и семията ми? Не, не, не. 13-ти му, чакайте малко, чакайте. Това не беше точно, няма. Чакайте да се върху тук, и те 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 и
Так се бъгна. Е, Езрови слон. Човек, трима на четирима се може пъти. Преди да се е портнал при вас, Дарио. Май се портвили към вас, защото не го виждам в момента. Езрело е долу, така ли? Къде да отида, бе? Ще дойдат някъде в някакъв момент. Я е лапи на добра. Какъв дракон бе? Не съм дали е много добра идея в момента. Шо ли? Я, верно, мога бейтнем дракон. Елате, елате. Ми, те са тука на мид. Аз как тръгвам, да. Ти ги дръж, бе. Да, бе, да няма проблеми. Ето десно. Те сега си ядосах, защото видях, че ми взехме здраве. Аре, бой. Ето, ето. Не, не, бек, бек. Проблем. Дариус обаче има много кръв, съжаление. О, точно това не трябваше. Да, връщаме и се сега. Да, аз те и тук, ей тук. Веско, я го бери то. Фар. Не, аз ще го бъра, защото я го бирам. Може ли си или трябва? Може, може. Ти го направиш ли? Не, господи! Не, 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 мидей. Но... Ей, ще бутнете начи, какви сте нагли! Аре се беш, може би? Да, бъдете Блицкранг. Дори на колко, тогава не мога да го напълни с тях. Ето това, става беше така. Ето това. Ето това. Ето това. Ето това. Ето това. Плашна ли бе? Да, ли сплашна? Или можеш да дойш малко да помогна? Ами казаха лан само, аз ще да кажа си телепортира. А не запиш ми ги. Да, те са живи вече. Я се върна да колко е разумно да сме тук. Работа на работа. Я му лут. Важното е, че Дарио си имаме баси фарми. Я бутнете са. Аз мислих да го гледам, ама... Потула! Това се дръпваме, че това е някакво. Абе, дай да се кресим. А, долу. Браво, браво. Там, няма разпад. Бой, бой, кака? Не мога, мен, когато ме фокусира. А, хора, топ лейн. Хора, бот лейн. Защо съм си взял това? Някой ще ми дойде ли надолу? Виждам. Не, не бяга моите момчета с мета.
Не бягай от пасмета си! Айде да пине са, а? Айде да пине сега! Къде ти е търпето? Това беше добре дошъл голд. Какво ще правим? Meet maybe? Аз е порт. Guys, meet maybe? Аз съм на вида. Пепси, аз не ги настъпвам тия, защото винаги съм свикнал да са твоите. И ако са на алито, как ще ги настъпим? Качайте ме, тия! Е! Бум! Браво! Абе, защо никой не си пази това от... Леле, идиоти! Това те не зрам. Ах, се е дарис. Да имам ултимат. Е, не, какво? Аз като петър. О, не. О, не. Живя? Удари го! Уду... А, така! Е! Добре, бе. Някой има към мене. Сумри. Не, към тебе не. Те четирим от тях са умряли, бе. Само само той е жив в момента. Мога, да? Мога да бутнеш тая кула там, бе. Ма. Значи вече е време да си ходя. Дракон? Да, аре. От то Дарес колко ме мрази, господи боже. Бепс. Много як резултат. Меси. Като тези идват. Ми да, ама не имаме да демидж. Мидлейнер! Гайде, не идвам с този опаяка. Дай. Хора. А, плашна. Да. Значи тия цвеките колко ме дразни. Това са герлици. А дали още да го фокусвам? Не. Не принципи. Това няма да умре първи. Долната езрева умират лесно. Паякът пак долу е. Маскача. Мисля, че малко съм ги обгърнал. Айде не стъпим тук, ова. Аз ще им се мятам на тези страни, ако си. Оооо, енерджайз. Енерджайз, ама... Абе, аз ще крипи, защото толкова бързо не разве. Абе, ми барай! На туретка. От всеки тай. Абе, тази кетен, колко пара мога слага, бе? Ето. Обаче какъв пуш им правим, е. Ей,
Добре, че Тариус ме фокус на мене, просто съм близо. Но много го дразни, като го бутам обаче. С моя чук. Няма да река я. Бой, бой, бой! Браво. Много добре. Тот... Та на хората. Понимайте, защото сте... Може някакъв капан да се хване в нея. Тум! А, Дево, откъде е вайта? Значи трябва ти армор пенетрейшн. Е, гати уинените. Бе, някой от вас... Вижте, вижте, горе. Никому, аз сега да го убирам. Another question again. Oh, кой? Я тот микрофон, бе. Ти видиш. Това микрофон ме кара да бие хора пред блок. Няма нещо, става ли с микрофона? Еми, очевидно, щом 5 човека ти викат Андрей. Да, не, кажете какво. Е, не. Вече не сме казали. Това не е хубаво. Сега пръщи ли? Не. Опа, аз чакам малко. Ще е бързо да отмъне. Аз си намерих alone target. Та-дан. Та-дан. Къде си? Тръгна си. Мисля, че те се формират така едно хубаво на миг. Да. Аз се бувам върху майка ми. Не, отива дали ли да изедат? Мисля, че да. Бегата. Абе, къде отиваш, бе, тъп герой? Айде през пит. Не вярно. Дариус и Езрел са долу. Тъпа на цвеките! Къде да сте? Леско, в гръб ще дойдат Езрел и Дариус. Учете и на тази зона! Пазете си с отборника! Не, так, дело. Да. Добре, изкарах го, скарай, ола. О. Кой от тях те умряха? Вижте, има миниони, чак. Чак на майната. Бе, елата на мид тогава. Дома бима! Ох, топлин! Ела тука! Всички пъти, които ме бана ми злей! Ева, бе. Драко. На драко да се помират. Арбе, дай разпомстра. Не, че се от танк ударил. Кулата ме пие чак. Бите дали усове. О, ще умра. Имаме драко. Днес ще вземеш и да дойдеш, бе. Топа. От
тичаш по тук, бе? Къде, бе? Аре, мъж! Мъж и плащ пак, а? Бейте го, бейте го! Взявам какво правя! Е така! Е така! Ти тъпо! Не! Не ми е тъпо! Не ли си пойте, бе? И ти що не дойдеш, бе? Бе, аре, куде си? Тъга. Е, па да?